евродепутат, която се опитва пък да тръгне от Брюксел от вчера, дали е успяла да стигне до София. Първо да ви представим и гостите в студиото. Вече сядат Славчо Велков, експерт по антитероризъм и политолог от Огнян Минчев, който и вчера в социалната мрежа Фейсбук много емоционално изрази мнението си по събитията в Брюксел. Добре дошли. Добро утро и добре дошли. От гледна точка на сигурността да започнем с полковник Велков, който само преди няколко дни, малко като лош пророк, по един друг повод, на един форум каза: очаквани горещо, терористично, европейско лято. Да. И стана и пролет. А защо като лош пророк? Прогноза. Не е ли по-правилното като добър анализатор? Това го каза между другото. Да. Аз само искам да започна с нещо, което до сега нито една медия не отрази. Да. Че в понеделник вечерта наш специализиран военно-медицински екип беше обект на терористична атака в Бамако, Мали, в хотела, в който се помещава щаба на мисията Международни сили и от ислямистка група, която атака продължи почти 2 часа. Нищо не знам за това. Ето, казвам ви, тъй като имам известен дял от отговорността по подготовката на тези хора, благодарение на адекватната реакция и на действията по процедура, нашите хора са живи и здрави, да го знаят и всички техни. 2 часа престрелка, малко повече кажете. Като... Ами ето атака на мисията Международни сили в щаба им, той се помещава в хотела, където са настанени нашите. Колко българи? 4 човека, 3 офицери и 1 сержант, жена. Това е, което мога да ви кажа. Просто трябва да се знае, защото... Невредими са, живи и здрави, продължават да се изпълняват задълженията, тъй като това според мен е новина, която е по-важна, да кажем, на фона на събитието от това, че някой стрелял по Митко Русия или черни. Определено за Митко Русия, да. Това е по-важно. Това е, сега да започнем дългата тема, че ако стрелят Митко Русия, докато си зареждам бензин в бензиностанцията, каквото се е случило, нали, меко казано. Сега, по това, което става в Брюксел, според мен е още много рано за анализи. До сега всички реакции бяха повечето емоционални. Това, което виждаме, е все още непотвърдено. Ама те са същите като след Париж. Да, така са. За съжаление същите, но резултатите са доста по-страшни. Говориме за един удар в сърцето на Европа. Един успешно извършен, не бих казал, акт, операция на мегатероризъм, добре подбрани цели и с много страх. Много, много страх. Тоест с постигната цел. Така че това, което виждаме като реакции от страна на политиците, от страна на вашите колеги, все още всичко е плод на емоции. Запазете търпение, оставате в студиото, имаме много време. Сега е ред обаче да отидем в центъра на Брюксел. Марина Стоименова ни среща с евродепутати. Някои от тях вчера успяха да стигнат до Европарламента преди събитията, някои не. Но, Марина, здравей отново. Слушаме теб и твоите събеседници. На друго място се намираш. Събуден ли е Брюксел? Първо там да ни... Първо това да ни кажеш. Буден ли е Брюксел? Хората по улиците ли са на път за работа или не? Започва да се събужда Брюксел. Ние обаче се намираме в непосредствена близост до метростанцията, така че не знам дали може да видите зад нас, че тук всичко е затворено. Има военни, има полиция, затова хора не се наблюдават наоколо. Но видяхме, че движението е пуснато от другата страна на улицата, така че да, несъмнено Брюксел се събужда. Както уточнихме и с нощи, и тази сутрин, наистина няма паника тук. Хората са спокойни, доколкото може, разбира се, да се каже спокойни, и продължават живота си. Евродепутатите и тримата, които са тук с мен, вчера са успяли да стигнат на работа, но първо Андрей Новаков да ни разкаже за преживяванията си. Вие е трябвало да летите в същия този ден вчера сутринта. Да, само до преди седмица имаше планове да летя вчера рано сутринта и единствено това, че в една от комисиите, в която работя по контрол на бюджета, се добави точка за България. Това беше причината да отменя пътуването и да остане за днес. Така че това беше причината да остана.
вчера, иначе е трябвало да бъдете на същото това място. Вероятно, горе-долу по същото време, така че... Къде ви завариха събитията вчера? В Европарламента ли? Бях на работа в Европарламента, да. И това, което трябва да ви кажа, че усещането е тогава, когато поредица от бомби гърмят в близост до трите най-големи и най-важни европейски институции. Това е всичко друго, но не е нарушаване на дипломатическия протокол, така че си мисля, достатъчно време бяхме състрадателни, достатъчно време просто изразявахме съжаление. Време е за далеч по-крути, не крайни, но решителни мерки. Същото чух и от другата страна. Преди малко между вас възникна спор във връзка с разузнаването, във връзка с мерки, които трябва да се вземат. Какво следва от тук нататък? Как според вас трябва и как ще действа Европа? Колкото и да имаме полиция и армия по улиците, каквито имаме вече от няколко месеца в Брюксел, това не може да се справи с тероризма. Тероризма се бори с разузнаване, с информация, с специални разузнавателни средства и затова трябва да има обмяна на информация между нашите партньорски служби, поне в Европейския съюз. Тероризма няма граници, те не зачитат никакви държавни граници. От другата страна имаме някакъв все още така тъй се национален егоизъм, нашата си информация да си остане при нас. Това, според мен, трябва да се промени и то драстично да си сътрудничат разузнавателните служби, за да може да превентивно да не се стига въобще до това тези варвари да могат да отидат до метростанцията с бомби и да заплашват сигурността на европейските граждани. Все пак, доколкото разбираме, част от терористите, които вчера са установени, са белгийски граждани. Това, което господин Джамбаски преди малко си говорихме, че тези хора се знаят кои са тук в Белгия, знаят кои са тези хора, вие казахте, от 20 години се наблюдават. Защо според вас не се е направило нищо? Защото европейските лидери, така наречени, упорито отказват да признат и да разберат, че европейски континент е нападнат и се намира във война, в нападение. Защото цялостната им политика по отношение на нелегалната имиграция, цялостната им политика по отношение на вписването на милиони мюсюлмани е напълно погрешна. Теорията, че едни хора, които са различни от западноевропейците, че от източноевропейците, културно, битово, религиозно, традиционно и разликите са във векове, изповядат съвсем различни ценности, ще се впишат веднага, ще почнат да ядат вурчета, кренвирши, да пият бира и да пеят тиха нощ, свята нощ, е напълно погрешна. И тази грешка се плаща с тези загуби на човешки животи. Това, което трябва да осъзнаят тези хора, е, че така няма да стане с плюшени мечета и с вещички по социалните мрежи. Това, което трябва да се случи, е ясното заявление, че континента се намира във война и вземането на съответните мерки. Всяка една държава и съюза като цяло трябва да реши сам за себе си как ще функционира от тук нататък. Дали решенията ще се взимат от неговите така наречени естествени лидери, които правят погрешни решения според мен, или ще бъде на основата на осъзнатият национален и оттам общностен интерес, преценен един през другия. Това означава охрана на външните граници, това означава, разбира се, повишаване, подобряване на отбранителната способност на българската армия, на службите ни за сигурност. И ясното съзнание, че ние се намираме във война и срещу нас тези са истински автомати и те са готови да умрат за своите каузи. Това не разбират местните хора, че когато един човек е готов да умре за каузата си, колкото изкривена идиотска да е тя, няма как да го спреш плюшени мечета и строги погледи. Той просто ще го направи. Андрей каза преди малко 6 месеца тук е пълно с армия, с полиция, блокада е почти същата. Сега ги има само платната, иначе войниците си ги имаше, камионите си ги имаше. Не могат да ги спрат по този начин. Защото това е проваленият мултикултурализъм, провалената интеграция. Това са трето-четвърто поколение белгийци. Белгия държавата е с много джихадисти, между другото. Белгия държавата с повече от 300 признати бойци на ислямска държава. А както е добре известно, както съм казал неведнъж и на вашите водещи, тези хора, когато се върнат от Сирия и от Ирак, където са рязали глави, няма да гледат да плетат гоблени и да правят икибана. Те ще правят това, което могат, ще убиват. И тези хора са готови да променят местния начин на живот. Те не искат да променят своя. Те искат да променят този тук. За тях това в момента им хареса, той му тръва. Това е една от целите на тези нападения. Това, което виждате тук в момента. Четвърто-пето поколение белгийци. Твърдите, че по ваша информация тези хора, част от тях са били наблюдавани. Вие как си обяснявате, че не могат да бъдат спрени, ако действително белгийските власти са знаели, че тези хора намислят нещо? Това е проблема някой път, както виждаме, на демокрацията. Че ние, демокрацията, не е достатъчно силна и не се противопоставя веднага на такива прояви.
ние трябва да демонстрираме, че може да се отбраняваме от тероризма и че тези хора, първо, които не се вписват в нашето демократично свободно общество, просто нямат място тук и те трябва да бъдат върнати или да бъдат, ако щете, насилствено върнати от там, откъдето са. Но като говорим за трето, четвърто поколение белгийци, къде да бъдат върнати? А защо са станали така? Те са били по някакъв начин явно станали жертва на и тези жертва на фундаменталисти, които са им промили мозъците. Те не са стигнали до образованието в Париж или в Брюксел, което се дава до нормална социална среда, до нормален начин на работа. Защото са маргинализирани и не са могли да го направят. Това е провал. Аз искам да кажа, че това е провал на обществата в Франция, в Белгия, в Холандия. Провал на политиката, защото политиката е тази, която задава дневния ред. И когато политиката ти ги посреща на границата и казва колко хубаво, че сте различни. Ние имаме програма за запазване на вашата културна различност. Ние много се радваме, че разхождате вашите дълги бради и вашите хиджаби и вашите пижами по центъра на града. Колко е хубаво и колко е приятно. Това е грешката. Това е другата тема за разбирането на свобода на религията. Свободата на религията, когато тази религия признава конституцията и върховенството на закона, иначе не. Господин Новаков искаше да се включи. Да, защото аз вярвам единственото работещо решение в момента е още от утре нов механизъм, с който хора, които доказано са пътували в Сирия или са подкрепили терористична организация, без значение коя е тя, моментално да има начин, по който тяхното гражданство да бъде снемано, защото очевидно те нямат място в Европейския съюз. Не можем да интегрираме такива. Доказателство ли едно пътуване до Сирия за това, че тези хора са радикализирани и че там са правили нещо подобно? Как е възможно да бъде взето отнето гражданството на всички тях? При положение, че в момента знаеш какво се случва там и със сигурност не си отишъл, защото си турист, тогава, когато разузнавателните служби имат информация за теб, че подкрепил такава организация, че се радикализира определено, тогава нямаш работа обратно тук. Такива хора няма как да очакваме, че ще се върнат и ще имат други ценности, освен тия, които са вложили там. Другото, което трябва да направим е, че още от най-ранна детска възраст с хората, които са израснали тук, както казахте, това са второ, трето поколение белгийци. Очевидно, ако ние не възпитаваме нашите ценности в тях, някой друг ще го направи. Така че от най-ранна детска възраст, когато разбереш, че това общество, тази държава, този съюз ти е дал образование, хляб, подсунил е твоето семейство. Последното, което трябва да направиш, е да ходиш да се взривяваш метрото. За да се случи това цялото нещо, трябва да се престане с всичките глупотевини за интеграция, мултикурализми и други такива. И да се престане с плюшената политика. Защото тия всичките неща се знаеха и са казвани и са повтаряни 30 години. Само че насреща ни казваха, че им отнемаме свободата, демокрацията, че терора нямал религия. Все едно тези, които нападат, има статистически будисти между тях. Не, няма. Все пак не може под общ знаменател абсолютно всички хора от определена религия или идеология да бъдат поставени. Но какво е важно и според мен това е моята теза. Ние в Европа трябва да използваме тези предизвикателства за стъпка напред в нашата отбрана и сигурност. Общо разузнавателна служба, контрразузнаване, обща армия, общо опазване на външните граници и то много сериозно общо опазване на външните граници. Гръцко-турската граница не е само гръцка граница, а и европейска граница. И там трябва датчани, французи, ако щете всички от Европейския съюз да застанат и да пазиме нашите външни граници. На Турция, да, да не се правят пазарлъци с Турция. Разговор, който очевидно ще продължи. Разговор, който започнахме да водим и след атентатите в Париж, очевидно ще го водим. И сега евродепутатите, българските евродепутати смятат, че трябва да има изцяло смяна на модела. Марина Стоименова, благодарим ти за включването на живо. Незабавно продължаваме с коментари в студиото. И Огнян Минчев, който още не е взел думата. Имахте отговор на първия въпрос на Марина. Какво трябва да се направи? Първото е какво? Да се обясни? Не, вижте, това, което е извън всяко съмнение, че това е нападение, т.е. Европа е в състояние на война. И най-важното нещо, когато си в състояние на война, е да идентифицираш този срещу когото водиш война. Европейските ценности са нещо, на което всички ние държим, но ценностите сами по себе си не са гаранция за това, че ние ще успеем. Ние трябва да ги защитаваме тези ценности. Какво да се промени като реакция конкретно според вас, защото тази солидарност и сълзите вече са банални. Това, което аз знам,
е, че още от 80-те години, когато имаше силна ислямистка вълна, свързана с страните от Магреб, от Алжир преди всичко, френските и белгийските служби са сред най-добрите в неутрализиране на подобни заплахи. Проблемът на Европа е общественото мнение. Проблемът на Европа е господстващата култура, която в продължение на 70 години преодоляваше последствията от европейските конфликти, Първата, Втората световна война, и създаде една пацифистка култура, която е много приятна, много хубава, в условия, в които тя можеше да съществува. Тя създаде една много светла, много хубава Европа. Въпросът е, че ние не живеем вече в подобни времена. Европа е нападната, Европа е във война и трябва да различава свой от чужд. Тя не може да впише в графата чужд или в графата враг цели религии, цели етноси, цели раси. Тя трябва ясно да формулира кои са нейните противници, кои са нейните врагове и да води срещу тях определена политика на съжаление на война. Как да ги идентифицира? Като чуеш арабска реч, това вече поражда страх. Вече да. Вече до там сме стигнали и още смятам, повече. И не смятам, че мога да бъда наречен фашист заради това, че изпитвам такъв страх, ако чуя арабска реч около себе си. Два са основните проблеми. Първия е отношението към ислямизма като новата тоталитарна идеология на 21 век и режимите и движенията в Близкия изток и навсякъде по света, които го поддържат и които настъпват заедно с него. Втория проблем е общественото мнение в самата Европа. Не може да поддържаш етнически гета, в които радикални моли приказват каквото си искат. Не може да поддържаш възможност за шариатска полиция в тези етнически гета. Не можеш да поддържаш паралелни модели на живот, които са незаконни от гледна точка на собствената ти юридическа система. Но са се наложили в твоята територия. Те са се наложили, но на това трябва да се сложи край. Или си гражданин на страната, в която живееш и уважаваш законите й. Или? Или в крайна сметка губиш гражданството си, или в крайна сметка биваш санкциониран. Не, нарушението на закона е нарушение на закона. Няма къде отиваш. Отиваш в затвора. В затвора, защото не може да сложи табела затворено на Европа и къде да отидат тези, които не са свои. Трябва да се сложи категоричен край на двойните стандарти. Само защото сме мултикултурно общество и те са различни, те трябва да живеят по начина, по който те са си свикнали. Ще живеят така, както живеят всички, по законите на страната. Обратим ли е този процес? Ами обратим е, стига да има воля за това. Обратим ли е при условие, че в Брюксел всеки четвърти не е белгиец и е от Африка или от Азия и живее в тези гета, в които вие казвате? В които основно хората се препитават от социални помощи. Обратимо ли е това? Има ли връщане назад? Ами, нека да кажем, че тези гета, за които говори господин Минчев, те не са се самообразували. Те са в резултат на дългогодишна, повече от 50 години, интеграционна политика на съответните правителства. Именно сбъркана. И затова сега Запада бере горчивите плодове от това, което сам е създал. Освен това, когато господин Минчев казва за двоен стандарт, ние трябва да бъдем наясно, че западният свят не може да продължава да проявява двоен стандарт по отношение на мястото на държавите, които развъждат подобни екстремистски ултраконсервативни идеологии. Смисъл, Европа и Съединените щати продължават активно да поддържат екстремистски и милитаристични режими в Близкия изток и в Персийския залив, с това да подклаждат войните оттам и да се произвеждат емигрантски вълни и всичко това, на което сме свидетели. И воля за тероризъм. Саудитска пример. Арабия и ролята на Саудитска Арабия. Ролята на Саудитска Арабия. В това число, аз бях така впечатлен от това, което каза нашият премиер вчера. Той, между другото, няма право на такива емоции. Тук не става въпрос за игра. Господин Минчев каза, ние сме във война, че не е честно. Но после пък добави, че някои от тези хора са провокирани и разгневени от това, което става в Близки изток. Включително и България, чрез свои фирми, да кажем, български фирми, активно снабдява и сега, да кажем, Саудитска Арабия с българско оръжие. България е едно най-голямо казване, че само преди няколко дни от летище София излетял самолет. Вие кажете в това посока. Не излетял самолет от летище София, господин Николаев. Излетяха 4 самолета подред. Ил-76 на кралските военновъздушни сили на Йордания
с българско оръжие, които кацат в летище Ал-Хардж в Саудитска Арабия. При положение, че Саудитската армия не ползва системи образци въоръжение, което да е руско или българско, значи то се използва някъде в региона. Възможно ли е вече тези, които... Защото ви казвате тук, каквото последващо това ще поженеш в общи линии, да, по отношение на войните, по отношение на нестабилността, която се подклажда и двойния стандарт. Има ли връщане обаче назад? Наистина въпросът на Ани в този смисъл, обратимо ли е вече едни войни, които са започнали в зони, където десетилетия може да има нестабилност, какво да направи цивилизования свят? Да спре войните и да спре бежанската вълна? Цивилизования свят би трябвало да спре войните, защото той ги е започнал. Може ли да ги спре вече? Може да ги спре, обаче затова се изисква не единна, а някаква необразима политическа воля, не само на Европа и на други държави, разбира се, включително и на Русия. И оттам нататък можем да имаме крехка надежда, че нещата ще се променят в самата Европа. Защото тези наивници, които смятат, че организация като Ислямска държава може да бъде ударена, смачкана, победена, дълбоко се лъжат. Тя отдавна не е организация, тя е идея. Как ще бомбардираш Моленбек или предградията на Пъжа? Чуйте една информация от БТА от преди няколко седмици. Вътрешният министър на Белгия потвърждава в интервю, че е разпоредено на службите да изготвят доклад за дейността на Централната джамия в Брюксел, защото се появили изключително много информации, че салафизъм се проповядва в много от 70-те джамии. Крайното ислямистко движение. От чието родите се предполага, че тези, които се самовзривяват, произлизат. Има подозрение, че там се оформи гнездо на лахабизма. Форма на исляма, превърната в държавна политика от Саудитска Арабия. И всъщност... Имаше клип ТП-5 химна на Ислямска държава в Брюксел. Тази джамия не съм чула да е затворена и да разтръгнат договор с Саудитска Арабия, защото се оказа, че Саудитска Арабия поддържала централната джамия в Брюксел. Това е проблема, защото това, което говори господин Велков, сигурно е вярно, че трябва да се постигне определени предпоставки глобални за справяне с проблема, но това е трудно. Това е трудно да се постигне. Има силно геополитическо съперничество между отделните фактори в международния живот, така че това е по-трудно. Европа да си свърши своята работа, да си сложи ред в собствения дом. Не може това, което вие току-що цитирахте, да се случва. Не може радикални моли да проповядват и да социализират в радикален ислямизъм цели поколения. Не може да има шариатска полиция, които има права на човека. Тези права на човека, които в Европа са така или иначе стандарт, не се ли отнасят за тези региони? Салафизма не е забранен със закон. Няма в Белгия закон, който пише салафизма е забранен. Господин Мичев казва, не може, може би не трябва. Вижте, как е забранено със закон семейното насилие в Белгия? Аз знам, че се наказва в Белгия най-вероятно и пречупен кръст, ако разпространяваш. Семейното насилие как е забранено и как същевременно с законите, които забраняват семейното насилие, съществуват цели квартали, цели гета, в които съществува традиционно подчинение на жената, нали, на мъжа, невъзможност да се излезе на улицата без определени покривала, които така или иначе унищожават възможността за идентификация на тази жена като личност. Най-елементарни примери давам. Ние трябва да уважаваме нашите собствени стандарти. Ние трябва да ги уважаваме и трябва да ги налагаме. А уважаваме ли ги? Не ги уважаваме. Жени като Бетина Жотова, която живяла 11 години в Брюксел, казва последните години, там вече беше ясно, че не трябва да се ходи. Разбира се, това е едно лицемерие. Това е едно лицемерие на официалните власти, включително вече и в България, на елегантно загърбване на този тип проблеми. Това е точната дума. Какво ще стане след 5 години според вас, ако всичко, което сега пак за пореден път казваме, трябва не се случи? Какъв ще е нашия живот? Вижте, станаха нещата се влошават много бързо в две посоки. Първо, това, което се случи вчера, за съжаление, няма да бъде последния случай. Те ще зачестяват, а няма да се прекратяват подобни акции. На второ място, именно ако продължи това безхаберие и тази безпомощност да водиш война срещу тези, които го правят, хората ще се от страх, от ожесточение, ще започнат да напускат в душите си тези ценности, за които европейския елит толкова високопарно говори. И в Европа ще се възродят определени политически тенденции, които за щастие сме забравили, но може да си припомним. Чуйте и вижте карикатурата на Чавдар Николов. Да припомним коментирайте. Раздружаването на Европа на основата на един растящ радикален национализъм е най-лошия вариант за всички ни, включително и за България най-вече.
А дали хората не се поставят въпроса дали е по-страшен този вариант, будния Хитлер, отколкото взривове в центъра на всеки град? Ще постави ли тая дилема? Ако тази дилема възникне, очевидно е, че отговорът е ясен. Нека да не се заблуждаваме. Карикатурата е много хубава, разбира се. Да, и видим, предлагам, ако може колегите да покажат. Хитлер да? е един от най-големите световни терористи. Нали? Да. Сигурността струва много скъпо, което се купува ефтино, сигурно се купува ядове. И вие ли смятате, че предстоят още терористични атаки? Защо и аз да смятам? Определено всички случаи предстоят още терористични атаки и ние не трябва да си правим илюзия, че това, което казват отговорните мъже и жени, включително и в България, е точно така. Смисъл такъв, че няма пряка заплаха за сигурността на Република. Пряка заплаха има за всички страни от Европейския съюз, но няма достоверна информация за подготвяща се пряка това, заплаха. Това, че нямаш информация... Просто, че нямаш информация. Аз съм убеден, че такава информация и признаци могат да бъдат доловени. Но ето, вижте сега, господин Минчев дава едни много удачни примери. Ако е вярно това, което виждаме, че тия тримата са от Беларус, нали? Не се потвърждава, май не е. Защото последна информация... Да, даже аз видях и вашите емоционални реакции, че вероятно левите ръце са в ръкавици, защото детонаторите са в тях, те отиват да се взривят. Да, но взривовете бяха на различни места на летището, първо. Mm-hmm. И второ, човек може да бъде с ръкавица по различни причини. Може да са боравили с взривни вещества и да имат белези, да искат да ги скрият. Може да имат характерни татуировки. Трябва да се разсъждава малко по-професионално. Секунди от вас, финал. Две думи за това. Кой е противника? Защото когато Джордж Буш обяви война на тероризма, той обяви война на пушката, а не на този, който я държеше. И от това имаше негативни последствия. А когато на времето се бориха и европейците срещу нацизма, те не се бориха срещу патриотизма и национализма, който беше широк контекст на възникналия нацизъм. Нито се бориха през студената война срещу социализма, който беше широката основа на болшевизма и на съветския тип тоталитаризъм. Не е необходимо да се бориш срещу една световна религия, каквато и да е тя, не съм специалист, исляма, за да идентифицираш това ядро на тоталитарния ислямизъм, което е човеконенавистна идеология, целяща тоталитаризиране на съзнанието и на действието на огромен брой хора. Това е врагът. Той трябва да бъде бит навсякъде, където се появи. И в Европа, и в Близкия изток, и навсякъде. Това е врагът. Огнян Минчев, Слав Човеков. Ние продължаваме напред.